Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днеска иска да ви приготвя една хубава зимна паста с зехтин салазаро от Южна Испания. Тиква и чистим от семки и от коричка. Добавяме зехтин салазаро, бял лук, само половин глава лук. Ще добавяме малко зехтин, една скалитка чесън, да получава само арома. Покриваме с вода, оставяме да се сготвя. Вземем манатарки, добавяме една щипка сол, малко черен пепер, свеж розмарин. Извадяме чесън. Манатарки изготвяме съвсем малко и после ги прехвърляме в една купа. Тиква почва да се задушава. Да съм си приготвя вода, шепа сол и пускаме нашите спагети на деруни с 100% твърда пшеница. Наблюдавайте на пакета, кога пише минути, да може да ги извадите ал денте. Това го спираме, прехвърляме тук на дъска, го пасираме. Спагети почва да се сготвя. Вземем малко крем от тиква, 2 лужици от манатарки, другите ще остане за декорация, малко розмарин. И пускаме на много бавно да се сготвя. Малко сол и черен пепер, да окусяваме и да стане прекрасно. Да ви кажа, това е един от мои любими пасти, кога идва този период, излезе тиква, червено вино за тази паста и няма какво да ви кажа повече, само да наследите нашите рецепти и да ги правите в къщи заедно с мен. Добавяме още малко крема от тиква и ще сложим малко манатарки, даваме малко различна текстура. Довършим с розмарин, хубава капка зехтин, една лека нота пармезан, свеж розмарин. Зимна паста е готова. От мен Марко Лутяри. Buon appetito!